Дами и господа, поглед към тема номер едно в Европа и в света днес. Утре Германия ще се събуди променена, защото това ще е първия ден след края на ерата Меркел. Най-влиятелната жена в европейската и световната политика постепенно напуска светлините на прожекторите. Но каква Германия оставя и колко още време Ангела Меркел ще е фактор в европейската политика? Кристина Баксанова е пред централата на християн-демократите в Берлин, за да проследи този толкова важен изборен ден. Криси, нека започнем от там. Има ли в Германия тази практика, толкова позната в България, по време на изборния ден да се съобщават класации, коя зебра тича по-бързо от друго животно, коя песен пък се слуша или какъв е трафика към един или друг квартал или град? Светлю, не, първите резултати ще бъдат обявени буквално след час и 15 минути и тогава ще знаем отговорите на много въпроси. За сега това, което се знае, че вероятно и почти със сигурност в следващия парламент отново ще бъдат представени 7 партии на християн-демократите, социал-демократите, зелените, либералите, левите и крайно десните. Но въпросът е как ще бъдат разместени местата, коя партия колко процента ще събере. Очаква се, че между партията на християн-демократите и на социал-демократите разликата ще бъде в статистическата грешка. И това е много интересно днес в Германия за наблюдение, защото може да се повтори ситуацията от преди 16 години, когато всъщност Меркел дойде на власт. Тогава почти сигурно беше, че Шрёдер е следващия канцлер от първите резултати, които излезнаха, но по време на телевизионни интервюта се случи така, че резултата се обърна и всъщност Меркел излезе от телевизионното студио вече като канцлер. Дали това ще се случи и днес, е въпросът, който всички си задават. Въпросът е също християн-демократите пък дали ще успеят да останат във властта. В историята на федералните избори те са го правили 16 пъти, са печелили такива избори за Бундестаг, 3 пъти печелят социал-демократите. Предварителните проучвания обаче показват малко повече преднина този път за кандидата на социал-демократите. Много интересни, много вълнуваща ситуация, не само за Германия, за цяла Европа, защото от това зависи каква ще бъде и следващата политика, която най-голямата държава в Европейския съюз и като икономика, и като население ще продължи да прави. Със сигурност е това, което и ти каза, че приключва ерата Меркел, макар че ако преговорите продължат дълго, е много вероятно тя да остане поне до нова година, това са прогнозите. Но през нейните 16 години управление тя трябваше да се справи с много кризи, много международни кризи. Предлагам ви да чуете свидетелския разказ на един от германските политици, който наблюдаваше тези кризи, участваше в самите тях, как оценява политиката на Меркел и какво да очакваме от изборите днес. Двамата се познават добре от дълги години. Рупрехт Поленц влиза в ръководството на Християн-демократическия съюз през 2000-та година, когато Ангела Меркел поема ръководството на партията. Дълги години Поленц е и председател на Комисията по външна политика в германския Бундестаг, където са важните дебати и решенията за германските позиции по международните теми. В неговия мандат Бундестагът одобри договора за присъединяване на България към Европейския съюз. Господин Поленц, да анализираме с вас как в момента се оценява политиката на Меркел и какво да очакваме в Европа. Според актуално проучване, европейците виждат Ангела Меркел като бъдещ президент на Европейския съюз. Такъв пост, разбира се, няма. Но все пак, защо не само консерваторите в Европа харесват Меркел? Какво е различното при нея? Първо, това са 16 години, в които тя е федерален канцлер и светът я познава като такава. При нас има такива обзорни публикации, колко френски, американски президенти, италиански премиери са дошли и са си отишли в този период. Тази продължителност на един такъв пост в Европа и в света и определя едно специално място. Разбира се, това е така и заради нещата, които направи. Мисля, че Европа няма да забравя принципа на солидарност, който възприе по време на икономическа
економическата и финансовата кризи. Надявам се, че страните, които бяха скептични, разбраха, че беше правилно и решението на Германия през 2015 година да не затвори граници, а да приеме сирийските бежанци. Това отговаряше на европейските ценности. И последно, вярвам, че Меркел има много голям принос Европейският съюз да изгради една обща стратегия за вакциниране срещу коронавируса. Меркел винаги действаше европейски и мисля, че това впечатлява. И затова много хора имат уважение към нея. По време на управлението на Меркел имаше много международни кризи, но ако се занимаваш през цялото време с разрешаването на кризи, остава ли време да създадеш и нещо ново? Това със сигурност е един от проблемите на нейното управление. Тя се беше посветила много на темата климат и имаше план как ние в Германия по-бързо и по-добре да намалим емисиите на въглеродния диоксид и как можем да преминем към енергия от възобновяеми източници. Но тогава стана финансовата криза и другите кризи. И така темата климат изостана. При последното си пътуване в Югоизточна Европа преди седмица, Меркел отново се обяви за европейска перспектива за страните от Западните Балкани. През годините се срещаше с техните политици, но не всички от тях имат добра слава. Тук на Балканите на това се гледа с голяма критичност. Какво е вашето мнение? Реалистично ли е да се очаква върховенство на закона от противоречиви политици? Трябва да разгледаме това в един общ контекст. В Солун на всички балкански държави бяха дадени европейски перспективи, за да имат реформите цел и да бъдат подкрепени. Това функционира доста добре и вярвам, че ще продължи да работи, ако страните, а това е и изискване, засилят регионалното сътрудничество и преодолеят старите пресантименти и национализма. Много съжалявам, че спорът за името между Гърция и Северна Македония продължи толкова дълго. Съжалявам, че и сега има съпротиви, за да започнат преговорите за членство на Северна Македония. В интерес на всички балкански страни е границите да имат по-малко значение и регионите да си сътрудничат заедно. Общият пазар да е по-голям, както и да действа европейското право. Сега отново са избори за парламент в Германия. В кампанията всеки от кандидатите показа слаби и силни страни. Партийната политика ли е по-важна в тези избори от предпочитанията на избирателите? Когато се гледа германската политика, трябва да се има предвид, че ние не сме президентска демокрация като Франция или Съединените щати, или като други източни демокрации. Ние сме парламентарна демокрация, т.е. избирателите не избират директно премиера, а избирателите гласуват за политически партии и депутати, които след това избират канцлер. Кой ще бъде това, зависи от това как партиите ще се коалират. Ако нито една партия не спечели над 50% от гласовете. Затова за сега е невъзможно да се каже кой ще е следващият канцлер. Нека предскажа, че и в вечерта на вота, когато се преброят бюлетините, няма да се знае, защото има най-малко две или три възможности. Едната е така наречената коалиция Ямайка. Другата възможност е така наречената коалиция Светофар. Има и още една опция, която е много желана от зелените и социал-демократите, но не от всички. Това е коалиция с левите. Тези три варианта са при всички случаи възможни. Това, което ще последва, са дълги и трудни преговори за съставяне на правителство. Може да се обзаложим дали Ангела Меркел ще произнесе новогодишното слово и според мен това съвсем не е изключено. Интервю на Кристина Баксанова. Криси, партиите в Германия по-лесно ли биха съставили коалиционен кабинет, което се оказа невъзможно за българските партии, или се очаква по-продължителен процес да е това? Да, очаква се действително преговорите да бъдат трудни. Само ще ви припомня, че на предишните избори тези преговори продължиха близо 6 месеца. Всъщност това е големия въпрос. Преговорите започват буквално тази вечер, след обявяването на първите резултати. И е интересно дали коалициите, които ще се опитат да бъдат сформирани, в крайна сметка ще останат стабилни и в какъв период ще продължат. Един много важен въпрос и за Европа, защото всъщност е важно кой ще бъде и следващият лидер в Обединена Европа.
Благодаря ти. След малко ще те гледаме отново в BTV новините. Кристина Баксанова от Берлин. Дами и господи.